Ето една красива зимна картинка. За съжаление сме принудени да преустановим работа към момента. Условията не са подходящи да се работи повече, така че излизаме в зимна ваканция. Като гледам прогнозата, не се очаква да е добро времето в следващите 2 седмици. Студено, с валежи, а за да продължим трябва поне малко да поизсъхне почвата. Така че за сега излизаме в ваканция и очаквайте ни отново, като продължим работа. Обещавам да правя видеа на всички етапи от строителството на къщата. Така че бъдете живи и здрави, весела и успешна година и чао от нас от Русенско. Чао, чао!